Време е за ново ниво на ефективност. Агентите с изкуствен интелект ни издигат на качествено ново равнище. В търговията AI агентите ускоряват продажбите. Вписват лидове, приемат запитвания, оформят оферти, предлагат отстъпки според фирмената политика и конкретния профил на клиента. Така търговските специалисти имат повече време за разговор на живо, за проучване на пазара, за стратегически подходи. Тъй като живее в ERP системата, AI агентът изпълнява качествено задачи. Той е ефективен, защото познава вашите клиенти, вашите доставчици и партньори, вашите стратегически рамки и политики. Ето го AI агентът за оперативна работа. Той борави с реални данни от ERP навигатора. Изпълнява рутинните процедури, а вашият екип има повече време за дискусии, за анализи, за дългосрочно стратегическо планиране. AI агентът в ERP средата не е чатбот. Той изпълнява сложни, многостъпкови задачи с висока степен на сложност. Затова може дори да е проектен мениджър и да организира дейностите по проектите, които изпълнявате. Насрочва презентации, координира срещи на различни екипи. Все неща, с които бихме губили много време. Сега, когато това време е свободно, ние можем да се посветим на креативна работа, на общуване с клиента или на визионерско творчество.